Това ден продължава. Близо 70% от децата между 12 и 15 години имат опит с алкохол и марихуана. 30%, забележете, са взимали амфетамини. Данните са на Центъра за рехабилитация и психотерапия на зависимости Кошер. Захващаме се с тази тема, за да я разчепкаме още и да търсим възможностите, през които да опазим децата си от такива ситуации, употребата на наркотици. Желяз Турлаков и Симеон Парлапанов от Кошер, основатели на Кошер. Парлапанов е клиничен психолог. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Какво показват тези данни, които шокират като число, като размер на проблема, но вероятно не е първото проучване, което правите и може да отбележите и тенденцията как се развива? За съжаление е така. Всъщност тази тенденция е част от една световна тенденция, която се случва в света. България не е на самотен остров, ние не живеем в вакуум и няма как нас да ни избегне. Аз лично говоря за това повече от 10-15 години. Като част от дейностите на програма Кошер е и нашата превентивна работа. Това е британски тип превенция, която прилагаме повече от 10 години в директни срещи с младите хора в училищата. Пред тях нали, застават хора, които са минали по този път, но използваме тази възможност да правим и анкети и анализи. Над 50 училища, повече от 15 града за последните 10 години. За жалост, тези данни, които вие посочвате, са абсолютната реалност. Имаме нов профил на зависимите, нови дроги на пазара, което налага и нов тип политики по линия на лечение, превенция, рехабилитация на хората с такъв проблем. Лека по лека влизаме поетапно в всичко, което изброихте. Само искам да уточним, по какъв начин са събрани тези данни на практика? Тези тип данни съвместно с общинските съвети по наркотични вещества в реални срещи с самите деца. Това ми е важно да разберат. Анкети, в разговор. Вие нямате друг механизъм, по който да го направите това нещо. Си признават в разговор, че това е единия начин, другия начин да се пускат анонимни анкети. И ние сме го правили това нещо. Няма институция към този момент или орган в България, който да го извърши. Това го правят неправителствени програми като нас. За жалост, те се броят на пръстите на едната ми ръка. Държавата имате ли в тази дейност? Не трябва ли да има взаимодействие? Естествено. И така ние скоро направихме така една пресконференция, на която бяхме отправили покани към всички политически партии. За жалост, нито една от тях не се отзова. Използвам възможността и нали, във вашия ефир да отправя такава покана за евентуално среща, в която можем да седнем и да разговаряме. За съжаление, България е единствената държава. Тоест, политиците са ви неглижирали като хора, общност, да, която се занимава неправителствено, смисъл не е ангажирано. Предстои и финансирано. Така в комисията по жалби и петиции към Европейския съюз ние да отправим такава жалба, защото смятаме, че в България не се води адекватна политика по отношение на този проблем. Ние сме този проблем държава... би следвало да е част и от парламентарната комисия за Абсолютно, младеща. Точно така. И част от социалното министерство. Проблема лежи на плещите на много ведомства. Министерство на образование, Министерство на здравето, Министерство на труда и социалната политика. Господин Парлапанов, вие сте и клиничен психолог. Къде е основният проблем и защо тенденцията е все повече млади хора всъщност да посягат към наркотиците? Нови профили, нови дроги и така нататък. Това, което изброи господин Турлаков. Това, което днес видях като статистика е, че има изравняване между употребата на и даже на стигане и повишаване на употребата на тинейджерите с студентите. Младите тинейджери употребяват повече, отколкото студентите, примерно в България. Това е по последни изследвания на НЦЗЛА. Това, което наблюдаваме също, че спада на употребата на марихуана се дължи на това, че има нови синтетични дроги, които са навлезени на пазара, които са много по токсични и предизвикват много по-бърза зависимост. В същото време и доста по-силни и вредни за нашето здраве. Това, което се наблюдава при тях е, че в рамките на 2-3 седмици създава зависимост, много по-достъпни са и много по-популярни. Това са едни от основните фактори, които така... Няколко тук бързи... Само един въпрос имам, да, защото и покрай райския газ възникна този въпрос. Който не е категоризиран като наркотично вещество. Точно, това е проблема. Вървят ли в синхрон, да,
появата на новите дроги с законодателството, да. Защото сега в неформални разговори с близки мои хора, които са прекрасни професионалисти в системата, те казват, ние това няма как да го махнем от пазара, защото също общувам се с хора, които работят в системата. С наркотичните вещества. Тъй като веществата, които съдържат, част от веществата, които съдържат в райски газ, попадат под различни категории и се използват и в медицина, и в храни, и реално службите няма как да... Не само райски газ. Едни пакетчета с никотин. Така, на няколко бързи факта. Класическото съотношение 3 към 1 мъже-жени, което е при ренесансовите наркотици, като хероин и кокаин, вече не е така. Колкото мъже, толкова жени. Нека да кажем и нещо друго. В държавния доклад, доклада на Държавния департамент на Съединените американски щати се посочва цифрата от 300 000 души в България, които имат употреба към различни психоактивни вещества. Това е сериозна цифра и източникът е достатъчно сериозен. А в същото време, България е единствената държава в Европейски съюз, в която няма... Тези хора са вън от здравна система, вън от здравно осигуряване, вън от здравно... от социална система. Добавете 2-3 души към всяко семейство. Ще си представите и косвено засегнатите хора от този проблем. Тоест, тук е необходимо, в крайна сметка, има зелени книги към Европейски парламент, в който се казва ясно, че неправителствените програми трябва да бъдат наравно с държавните институции по линия на дефиниране, прилагане, контрол на политики, които се водят. То там трябва да се тръгне. Защото, за съжаление, ситуацията в България в момента е, както се казва, отдавника отговорен сам за своето спасяване. Хващам се за вашите думи, защото може би не трябва да гледаме само първичността на проблема от гледна точка на аз употребявам наркотици и съм зависим. Не, в никакъв случай. А за косвените... Именно. Също засегнати. Наскоро, родителите, за съжаление, отразяхме едно убийство. Точно. От Бургас, мисля, че беше на една учителка, изключително уважавана. Да, чуваме всички за тези неща, за жалост е така. И доколкото разбрахме, всъщност става въпрос за зависимост в нейния син, който и посяга... В някои от случаите, и в доста от случаите, поради спецификата на действие, особено на новите вещества, като билка, спайс, те са известни с различни сленг имена, улични имена. Да не даваме примери. Всъщност много често се стига до така усложнения в психологическото състояние. Толеранса, както ние казваме. Психични разстройства. Психози, шизоафективни разстройства. Там нямате лекарствена опция. Добре, след всичко това е изговорено, всъщност, понеже изброих Парламентарната комисия за младеща, а казах Социалното министерство, МОН. Вие посещавате учебните заведения. Имате ли добра връзка, взаимодействие? Ние имаме изключително добра взаимовръзка и аз използвам възможността да благодаря на всички колеги от общински съвети по наркотични вещества почти в цяла България. Но по отношение на хората, които определят законите и които променят наредбите, за съжаление, както ви казах, не получихме никакъв отговор. Господин Първопанов, към вас се обръщам и то от гледна точка на вашата експертиза. Как се работи с вече проблемни хора, които имат зависимост? И от друга страна, как се извършва превенцията? Защото когато се маркира проблема, сякаш звучи по-лесно. Трудното е, когато вече се говори и се мисли начин за превенция. Самата работа се изразява в един групов подход, който е свързан с личната отговорност за собственото лечение на самия пациент. Психотерапията е начинът, по който може да се случи лечението на една зависимост. Възстановяването, рекавери, философията е другия подход, който ние използваме. Като цяло съвкупност от различни подходи, които са клинично тествани и работят на световен мащаб. Това са начините, по които работим. Психотерапия. Това е основното нещо, което трябва да се прилага в едни такива случаи. Понеже сме на финала на разговора и да начертаем вашата визия, как можем да минимизираме този проблем? Не можем да го преборим, аз съм скептична, напълно, но да го минимизираме и да предпазваме все повече и повече млади хора. Млади хора. Знаете, има интересен тестове в щатите, които правят за цел превенция на рисково поведение и употреба на вещества. Един от въпросите, които е заложен там, е броят на вечерите, които прекарваме заедно с нашето семейство. Ако под определена бройка е отговора, то детето е в риск. Прекарвайте повече време с децата си, говорете на тази тема. Това е, може би, най-големия значим социален проблем. И първото нещо, за което бих се сетил аз като родител и превенция, точно това. Този съвет бих дал на всички родители. Споделяйте проблемите си вкъщи открито и не се притеснявайте.
Държим връзка с вас, господа. Поздравления за дейността, която развивате и се надявам неглижирането от страна на политическите партии, които вече сте били поканили за да обсъждате проблема, да приключи. Благодарим и да на вас, благодарение на вас, което това се случва. Аз, между другото, ще поема ангажимента да задам този въпрос. Всъщност. Всички партии бяха поканени, абсолютно всички. Обедините около този проблем. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, това е финала на твоя ден за днес. Утре обаче, утре е петък, да, имаме ефир, така че ще ви очаквам отново точно в 9. Хубав и спокоен четвъртък. Останете с програмата на Нова Нюс.